А по въпроса за съда. Не слушам ви, аз нищо не знам. Аз наистина мисля, че е лоша идея СЕП да продължава да бъде съдия. Народът гласува, след което направи преврат, не е хубаво това. Ами той адмирала днес се отказа да е единствения кандидат, а пък аз не смятам ви, че адмирала е добър кандидат за този аз, пост. Аз по принцип го подкрепях, тъй като не исках да се занимавам. Но предвид обстоятелствата съм готов да поема поста. За мен би било чест. Ами добре. О, Шунка! Как си, Шунка? Добре съм, гледам, че не са обновили данъците. Еми да, аз не знам какви данъци трябва да плащам. Мено и аз точно това говорих с Лахо. Ама, не говори с Лахо, говори с квесторчето. Търса го, за да му покажа каква работа съм свършила горе за новите ферми, го няма. Ама уния ферми не трябва да са там, майко. Човек, не. Повръщам. Нав, и слушай, напротив, там трябва да са. И изчислихме го, ако искаш, може да ти покажа даже защо. Не, спасявайте се. Аз не ги виждам на кадастъра. Тоест, трябва да ходя да обнова кадастъра. Вижда се. Днеска трябва да правя табелите с имената на улиците. Но, както и да е, отивам да си намеря коня, че не помня къде го сложих. Alright. Аре, чао, Шунка. Трябва да вие дали обществената поръчка за табелите е готова. О, Данте, тамън за тебе си мислих откъде се появи. А табелите ми дали са готови? Не, но имаме дърво, от което поръча. Да, само че е в хазната, ще дойдеш. О, Нафи, о, Лахо. Мояко на метал имаш, уе. Не само, добре, виж, имам нови дрехи съм си купил. Като режим Батман си, Валко. Да, гледай, да е в тон с новото на метало. Я вижте моето. Бах ти гадното на метало, това не би го пипнал никога. Много се радвам, че го нямам. Виж, аз да ви тича на трима. Хе-хе, аз трябва да се направим ли лав? Аз не ги знам, те стримове, никой не ми каза как си слагаш вратовръзката. Еми, дедо камен ти трябва или Дантич? Фокси, ти разкара ли пенсионера? Mm-hmm. Пак се върна при Лахо. Как ме? Е, аз съм при Асан. При Асаня тя, при Марко Джерито. Да, е, той Асано каменица ли живее? Не, тя живее в Катуна. Живееш тук в Катуна, в столицата. Ма нали знаеш, че ти не си освободена от данък? Само той. Аз си плащам. Добре бе, аз просто да кажа. В смисъл, не че ме касае по какъвто и да е начин, тъй като аз съм осъждан гражданин, който няма право да бъде част от управата. Но да. Какво щях? Щях да търся Асан. Хайде, батко Хасане. Дай тук малко книжки. Не пипай. Я да видим дали има склад. Мале този какъв е паралия Асан. Най-добрия манго Джери. Армани! А? Моя любим манго Джери, моя брат, друга майка, как си, Арманито? Аз апарте. И аз съм отлично, няма какво да се лъжем. Абе, Арманито, да те питам, някъде да имаш идея костен прах, дали бих могъл да намеря тук? Ами, тук няма, защото... чакай, ответе. Дай да видим, защото търсих, също така ми трябва и слънчоглед, защото трябва да правя новите табели на Фелиндор. И за да направя табелите, искам да ги направя в оранжево. Намерих рози, от които ще извлека червена боя. Обаче нямам слънчоглед, от който да извлека жълта. Как си, Ядро? Ай, компостъра, днес къде? Има ли автоматичен? Да, бе. Защото твоя брат, другия манго Джери... Той нещо справя събужда. Ама. Гранди лига. Ай, какво да го бъде? Нищо ли няма? По принцип е тука. Тука какво трябва да се сложи? Ами, семената слагаш или от зеленчуците и то става на прах. Семената или от зеленчуците? Уф, са с късметлийската кирка ще ги убера, ще дадат много семена, обаче аз не съм фермер. Ти фермер ли си? Не. Лоша работа. На аз какво имам? Какво? Само теб сега покажем. Ще викаш Светкавицата, ще викаш Зевс. Да. Търса още едно нещо е готово, виж. Търсиш лоялност? Да. А откъде си му намерил нечупливост? Аз съм такозве. Абе, дали имаш една нечуплива книжка? Знам, ама имам друга хубава. Не, защото по принцип... Ама не, то не трябва, наистина не трябва. Добре, ще гледам да обера тук без никой да не ме види. Или да видя дали има нещо, което мога да набутам в този компостър. Аме, тук моркови са, но има... Мой сеното го направи с на такоз раздробено сено. Ще стане ли? Оф, ма не искам, човек. Много ресурс е това, не смея. Ще ме набие някой, ще ме хване. Ще ми се разкаже играта. Е, то за мене ли е? Не пише подарък.
Ема не пише за кого, едва ли за мен. Ами, точно. Какъв си циганин. Истински, истински. А, да, ба. Благодаря ти, Армани. Ще видя дали ще се възползвам. Абе, това е код тебе от тела, ме. Армани не знае, че аз съм лоуфо персонаж. Но що ме казал? Готова, пълна го вече. И аз отивам, и аз отивам. Благодаря ти, Армани, за подкрепата. Да, такава е. Не, аз просто нямах достатъчно място. А, добре. Ти знаеш как се набутах с тази велица, бе? Отивам горе на книжката да гледам какво имам. Така. Имаш и лоялност. Аз тъпанерам от турих първо на чупливост. Ти колко си прост. Ами, ето беше единичка, за какво ми е? Ток, а, колко нива лоялност има? Май 3 или 4. 3 или 4, добре. Ай, сега цакам да ловим или да ходя сега при Асан да знам книжка. Мале, това толкова ли е бавно верно, бе? Ами, даже са два. Мале, мале. Това Лучко го е правил? Не. Не? Някой от другите. Ясно. Лучко не е стъпвал тук. Не бе, Лучко го прави, бе. Лучко направи автоматичните печки. А, Лучко или врат? А... Лучко, Лучко. А, добре, добре. Не, Лукчо. Да, да. Еми, ще чакам, Арманито, ще чакам. Благодаря ти, братко. А, Степан компания. А, виж, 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 виж. Ко да гадам? Купих си нови дрехи. А? А? Супер. Друго си е. Да, от най-хубавото. Друго си е, друго си е. Вече съм шукаритетен. Дали ги знаеш, онес, омелка кравите. Так, да, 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 разбираш ги, разбираш ги. Опа, то червена болярите трябва. А, жълта. Трябва да намеря някъде слънчоглед, за да си направя жълта боя. Слънчоглед и... май съм сложил до казиното. Сложил си слънчоглед до казиното? Да, аз трябва да се върна към Фелиндор, така или иначе. Или до казиното, или до на Лахо хотела, там, който е мол, или не го знам. Разбрах те, Армани. Благодаря ти. А, ама чакай, то даваше по две. То даваше по две цветенца, нали? Да, бе, да. А, значи да. Един тон на една торба ми стига. Айде, Армани, до нови срещи, братко. Бадвам с тебе, бе. До Фелиндор? Бе, без ти трябва ми книжка, лоялност. Добре, сега ще видим каква имам. Отивам за коня аз. Добре. Какво ще правиш, началник? Така, имам обществена поръчка да подменя всички табели с имената на улиците и всички табелки с адресите в Фелиндор. Което, както може да си представите, е много времеемък процес. Защото в Фелиндор имаме някъде около 30 улици, 70 кръстовища, на всяко от които трябва да има табели, и някъде около 250 сгради. Така че ще трябва да им сложа табелки на всички с адреси. Също така, вероятно, ще трябва да пипна табелите на упитата, които показват квадратурата. Така че работа си е. То не ма цакаш. Чакам те! Так. Нали виждаш, че съм спрял? Да не мислиш, че съм спрял за нещо друго. Спрял съм да те чакам. Просто мима с много бърза кобилка. Апа-тапа. Най-бързото конче. Аре, догони я, догони я. А, токът моят е толуп. Не на мене тия. Как да пратим Хай, безплатно съп? Няма безплатно съп. Айде, доха е съпата. Сега ще догона. Седи, гледай. Седи, гледай как те догонвам. С бесни темпове. На тая кратка отсечка ще те мина с 5 кони отстояние. Прибери я тази въдица да не удрам. Прибери въдицата да не удрам. Дама. Глей са, глей са, глей са. Шлоп. Сак. Ду, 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 ду. Айде, Армани, Армани, в насрещното караш и пак си побавен. Целата ти работа е такава, Армани, като на баща ти същата. А? Здрасти, Тухла. Бегам тук, Армани, на коне. Айде да те видим. Яки коне имате, а? И аз търсих да си купя. Най-добрите. Вече на кайска. Ма нали знаеш, мол кон те дърпа тебе? На, бе. Моята братва удря тебе. А, не. А, как се разбрах, бе? Абе, към сика. Обновиха ли данъците? Да. А, добре, ще отидем да ги видим. Долу в информацията, нали? Да, ме кайската. Ти си безделник. Ама плащаш данъци. Да, бе, да ми каишката, бе. Каишката ли? А, извинявай, Армани. Не разбрах. Е, ето, е, Томи. А, ела да видим кой имам. Ела, ела да видим. Щот ме трябва. Това ли искаш да си го сложиш? Да, бе. Да е лоялен, поне той. Къде са данъците, тук? И какво ще излезе най-нелоялен? А, да, бе. А, не, бе. Какво правиш в автобус? Чакам сладкарицата, защото месец ще иш да отваря.
Това от Карденса, али? Ето я пред тебе. Армани! Армани, да, братко! Да. Днес е щастливия ти ден. Какво направи, бе? Що ми ги дава, много, бе? Искаш ли ги? Ай, само подаря, добре. Айде, ай. И ти като изкараш една от хубавите книжки за самопоправка, ще се сетиш за мен и ти ще ми я подариш. Да, бе, ще тя да дам, бе. Добре, добре. Армани? А, чичета. Ето го, поета на народа. Най-поетичният. Поет, бе. Ще сетиш да се събудиш, ей. Какъв поет, какви работи, бе. Не, бе, не, бе, приказваме си, приказваме си. Абе, Себастианка. Значи това са някакви обвинения, които... Наричат се инсинуации. Клевети, клевети. Аз нищо не съм казал. Фо, клевета ли е, че си поет? Докато си тука, не знаеш, че ми вече 4 месеца нямаме съдия. Да. Ще е хубаво да си подадеш формално всички документи за това, че нямаш повече претенции. Без рамнак. Значи, вижте сега. И сенатор да отбележаш от... Може ли да не ме прекъсваш? Ами, трудно ми е. Аз разбрах, че в онзи момент нямаше никой и има следващ мандат и аз съм се кандидатирал. Реално в момента няма съдия. Аз чакам да се избере. Така, съдията ще бъде, доколкото разбирам, адмирала, нали така? Адмирала тук, що ми каза, бъди ти съдия. И той май сега каза, да. Аз да бъда съдия. Не бе, аз бе. Той на мен ми каза, ти бъди съдия, аз ще бъда сенатор. Значи сега е момента ти да ми кажеш на мен, аз да бъда съдия. Защо? Защото никой не те иска и защото не се будиш. Защото ти вече беше и сосара. Защото има едно дело, човек. Година и кусор има едно дело. Хум, аз какво получавам, ако ти преотстъпя. Ама имаше военен преврат. Какво означава, ако ти преотстъпя? Буквално военен преврат. Това нищо ли обаче, не значи за теб? Обаче, диви, по принцип ме боли хубаво, обаче... Дядка. Мога ме слоиш и магистрат. Ама то това е задължително, защото ти си съвършеният човек за магистрат. Да. Проблемът е, че не се будиш. Кого само? Кого правите, бе? Ще се будим, обещам. Ще се будим. Значи, казвам, мога да поема функцията на съдия, няма проблем. И съм готов да поема функцията на съдия. Обаче, ще давам много зор. Да се водят много производства. Има нови данъци вече написани. Да, да, видях. Добре, ще се самосезирам. Ще да те питам. Окей, добре. Защото наистина имаме нужда от работеща съдебна система. Случват се престъпления, случват се неща, които са недопустими, своеволия, застрояват се някакви огромни хотели, хора се кандидатират, дето имат огромен интерес, юридически лица, кандидатират се, стават квестори, застроява се Фелиндор, едро строителство, продават апартаменти, монополизират имотния пазар. Никой не мога да направи нищо по въпроса. И това е само един от признаците. Маре, ето то, стана си квестор. Направи си ги нещата. Вече е законно, вече дори не мога да го преследваш. Обаче е застроен Фелиндор. Нема упита. Значи погледни го, той стане квестор не за да направи нови упита. Ами за да си... Има нови упита. Да. Данте, две приказки да ти кажа на тебе. И даже фермата е в картата, не знам дали си... Супер, това е много хубаво. Данте, да ти кажа нещо много важно. Слушай. Трябва... Аз това не получих възможността да го направя в нито един момент, но мога да получа поръчка от тебе да го направя. Трябва кадастъра на Фелиндор, освен да се обнови и да му се сложат значките. Добре. Така че това нещо трябва да се направи от картограф. Трябва да ти дам... Смисъл, новите кадастри са в мен документи, защото другите са по 80 страници. Mm-hmm. И много бавно се прелиства. Не бе, то виж, аз много отдавна го бях казвал в самото начало, че трябва кадастъра да има визуален интерфейс, който да бъде карта. Да, но още ще е добре така. Еми да. Ама аз тръгнах да го правя, ама вие свалихте държавата, след това изкарахме мандат, подадохме оставка там. Аз не бях квестор. След това съм осъден, пак избори неща. И то просто няма как да стане, но то не остава време. Иначе аз съм готов, в смисъл искам да го направя. Направил съм и на новата зона, и на каменица, и там за фермите. Добре. Просто са в мене документите. Квадратурите изчислени ли са? Да, всичко. Добре. Точно. Имаше един голям, който е 2900 в новата зона. Трябва да има такива. Полина. Трябва да. Той жилищен ли е? Да. Добре. Но е по един фелин, защото няма, не е до морето. Той е за океана. А, той има и по-скъпи такива? Да, там са по два жилищните. Окей. Okay. С докове. Добре, а също така, наистина би било хубаво да говориш с консула,
да измислите какво ще се прави с това. Кажи го. Отпред голямото УПИ и пазара, защото аз исках да купа пазара и ми беше забранено. Дойдоха да ме свалят от съдийската позиция, вместо ми да купа пазара. Аз имах едно предложение специално за пазара, да го разделя на по-малки и да се продаде така. Защото много хора го искат, но нямат парите. Направо акционерно. Значи аз директно ти казвам, че пазара съм готов да го купа на 2 фелина на квадрат, защото е всъщност за търговия, въпреки че е специално УПИ. Добре, еми трябва да говорим с консул. Дали ще съгласи? Иначе имаш разрешение да направиш това, което казвам. И също така, другия вариант е пазарът и може би така ще е най-добре пазарът и храма да се пуснат на търг, ако има заинтересовани лицата. Просто грозно е да седят празни. Гилдията на строителите всички общо искаха да вземат храма и да построят, т.е. искаха държавна поръчка. Еми, окей, това също е вариант, но не се допитвайте до мене, аз съм никой. Аз съм... Не, не е ли смисъл в момента говоря и с бившия съдя и с ти, че си бил квестор, трябва ли да им плащаме според вас, за да го направят? Защото... Много зависи, по-скоро не. Ако държавата реши да национализира това УПИ, може, нали, да им плати за изграждането на храма, да. Ако държавата реши да не национализира това УПИ, там може да си правите да чакаме да се продаде до всекога и никога да не се продаде. Същото важи и за пазара, защото те наистина са много скъпи имоти. А просто никой няма пари да ги купи. Добре, за пазара, като видя Дюк, ще говоря. А за това по-скоро да го направим изцяло държавно и... Да, по принцип... Да се направи... По принцип, според нещо. Мен е разумно държавата да национализира тези две опита и, примерно, на пазара да продава сергии, да изготви сергии и да продава сергии. Или да дава под наем сергии, или не знам. Или даже може да го национализира и да го даде на концесия. Има 1000 варианта. Добре, аз отивам да подготвям работата с табелите, че там е голяма работа. А това за съдебната система кога го правим? Или първо реално трябва да изберат? Ма виж сега, аз не мисля, че някой ще реве. Отиди да говориш с Дюк и ме намерете. Хубаво, кареш се. Или напиши един декрет или нещо такова, не знам. Харесват ли новите лампи? Да. Въобще не видях, че са променени. Искам и се сменим и медиана. Ами... Защо? Защото то медиана тега. Защото да го прескачат много. Да. Не, за да могат да го прескачат. За да могат да го прескачат, без да правят схеми. Защото в момента ги гледам ето така, така. И не си... Не, бе, да остане само дървото е тук. По принцип, само дървото да остане според мен е окей. Може с някои половини сте... Може. Добре, бягам аз, айде. Бях си взял карта, взел ли си парите? Ще и бях да останал напред. Диамантените блокове? Да. Всичко е точно. Окей. Я да видим, има ли слънчоглед на казиното? Това е въпросът за 100 000 лева. Има ли слънчоглед на казиното? Не виждам. Ще отида в... При жилищните. Ей, това са го направили паркче. Много ми харесва да виждам нови паркове. Това ми е едно от любимите неща. Тук сериозен ландшафтинг са му изтеглили. Много добре. Хубаво и зелено. Браво, много браво. Тук трябва да има нещо. Кръгово с орнамент. Ама няма орнамент. Въпрос е дали ще намерим освен рози и слънчоглед. Защото този слънчоглед е много важен. Добре бе, това продадено ли е? Закупено. 1000 квадрата. Това е цял декар. Това е цял декар земя тук. Може би ще трябва да отида Сладкосел, да видя дали там няма, ама аз обиколих тук цялата страна. Това гараж ли е? Ехе, моля най-скоро време да се явите в общината. Уф, тия са го закършили. А това пак е голям блок са направили. Тук ако мога да купа мезонета бих, ама много лошо направи квестора, че не урегулира зони за къщи и за много гъсто строителство. Търговия. Тия опита не са купени още. Едното е 320 квадрата, другото е 450 квадрата и това тук е 667 квадрата. Сандо, как си, батко? Добре. Какво те води по нашите земи? Бе, разбрах, че има някакво ново село, искам да го видя къде ме знам. Шунково ли? Шунково. Значи, виж сега, от тук караш напред по Моргана, първият ти десен завой е по Йокалисто. Караш напред по Йокалисто, Йокалисто прелива в Еленория и стигаш до Бакърения мост. По Бакърения мост завиваш наляво и следваш пътя. Следваш пътя 3 км и половина и ще стигнеш до едни бели планини, които ти се падат в твоя ляво. Ти си покрай морето и в твоя ляво ти се падат белите планини.
Е, там е село Шумково. Много хората за обгради хора за да. Еми, да, да. Е... Така, аз обаче в момента трябва да заспа за около 40 часа. Мога ли след един ден да се срещнем? Хубаво, добре, айде. Добре, средата на 22-я ден среща в общината. Окей. Okay. Разбрахме се, айде. Добре. Ще ни направят съдя чат. Най-накрая волята на народа ще бъде уважена. Цял военен преврат имаше за това. Какво смяташ, квестор? Правя тук още 3 жилищни опита. Защото е, буквално няма нищо на тази земя. А ето е, супер, ама ти хубаво ги правиш, ама тук няма улица отзад. Е, тук. Не чувам, не чувам. Викам, няма улица отзад. Е, тук има един габарит, ама този габарит трябва да защото остане. Защото тук ще се продължи и напред ще е стадиона. Затова е изчистен. И това влиза в картата, гледали сме. Добре, а това място тук, между улицата и те опита, ще бъдат пак такива по-тесни? Ето така мисля да мине и тук да свършва улицата и тук цялото да е стадион. Що не ги продължиш? Да ги продължа до тук? Да. Що не ги направиш? Ми не стадли много големи. Еми аре, има хора, които примерно до тук не са си купили имот, защото няма достатъчно голям. Примерно. Добре. Само казвам, споделям. Даже мога да се защото ако направя такива малки, няма да се... Значи аз ти казвам, аз искам си купа един хубав голям имот, си викна някой и ми направи хубава голяма къща, обаче няма такива хора, няма такива имоти и за съжаление това не гледа към морето. Не, ти прецени, ти си квестора. А стадиона колко голям ще бъде? Ми нещо от сорта на 30 на 40 или на 50 максимум. Е това тук добре, цялото добре, е за добре, стадион. Добре, Данте, виж сега, хубаво ще го сложите този стадион тук, обаче тук е... Жилищно строителство урегулирано. Що не го изтеглите някъде? Защото няма да се вижда на карта. Единственият вариант е някъде на там. Аз не мога да сетя добре, къде. Виж, картата, ела ти покажа докъде стига картата. Е, това пространство тук е на картата. Погледни, ти виждаш ли, имаш ли хуите цаки? Не. Точно. Тя ще погледна през твоите. Точно ето тук. Не, няма нужда. Точно ето тук, където съм застанал, е средата на Калисто. Тоест, може Калисто да продължи насам, така или иначе има нужда от път насам. И ето и да тука... го свържа в стоя. Какво? Стоя там. Да го свържа в стоя не, там. Ето тук се направи стадиона на това място, което е достатъчно отдалечено. Плюс това ще имаш главен булевард, нали, Йо Калисто. Ще направиш едно междинно такова между стадиона и жилищните опита, една търговска уличка. И така ще има преграда. Няма да бъдат прекалено близо жилищата. Хем ще има нова търговика, хем ще има стадион, хем няма да се взема мястото. По принцип, като говоря с повечето търговци, тези там точно затова не са купени, защото са много далечни. И тук по-скоро да е само жилища. Ама Данте, топ центъра се изтегля. Нали се сещаш, че ти като направиш стадион, тук хората ще идват. И те ще си купат опитата, защото центъра ще се измести. Искам да си спомниш в началото, как винаги седяхме най-отпред на полуострова. Помниш ли? Да. И след това се където направиха нещата. Не така, виждаш ли как се изнася центъра? То центъра си е център. Ти като строиш на юг, центъра също слиза на юг. Добре. Само го хвърлям като идея. Но Йо Калисто може да се идея, продължи. И това място тук, то и без това е много тегаво. Мисля, тук няма... Не бива да оставаш гражданите, да. Не бива да оставаш гражданите да го работят тази земя. Ще оплескат. Плюс това, гледай нещо, ева. Тук дали няма да стане на яката трибуна? Директно вградена в планината, а? Ми, може да се ги мисля, да. Да се вгради так, или да се подпре. Ама тука нали няма да е вече в това кадастъра? Ама да е карта да продължава още 200... Дали? Не 200, но... Да, 200 метра натам още продължава картата. Ех, е. Да, бе. Е, значи мога да дръпнем още. Аз да, това бе. Не знах. Да, бе, това ти казвам. Отивам да действам. Най-накрая си намерих слънчоглед. Мамо. Айде, Данте, успех. Айде. Винаги има схема чат. Е, тук Йо Калисто. А то даже е отворено. Директно Йо Калисто продължава на юг. Уф, трябва да извикам някой много добър озеленител. Е, така да озелени всичко. Много ми харесва как се озеленява. Хубаво се озеленява, няма спор. Данте? Да. Аз да те попитам, Лора Томова близки сте, нали? Много. Къде мога да я намеря? Ми, тя отскоро е бездилник, сигурно е приясан. Или, ето там виж първо. Или прясам. Добре. Има 2 кейчета. Да те питам дали има смисъл да търся направо. Искам да купя зелени лампи от джаби. Има в магазина на това. На Лахо? Не. Оф, как се кажеш? Нагоре. Където е? Един червен с една кула. До ковачен старата. Знам го, старата. Да. Добре.
Благодаря ти много. Интерес ли имаш на нещо? Добър ден. Да, да, Горин, да. Мога ли да купа на едро? Ява. Може, естествено. Ще ми продадеш ли 2 тона от зелените лампички за 100 фелина? Окей. 128 лампи за 100 фелина. Да бе. Мислях, че Лора ти е дала. Да, ме ми трябва още. Защото, виж, правя това. Лампите, табелите за улиците. Разбирам. Да, да. И искам да изглеждат ето така чайса. Дано ти служа добре. Гледай, хоп. Хоп с... Интересно. А? Е, така ще пише интересно, улица. Интересно. Ще стане да, яко. Да, да. Много добро, да. Дай, това е дефицитна. Дефицитна табела ми за. А столиците в... В сто къде ще правиш това? Само че. А който сел? Не бе, тук в цял Фелендор. Ще просто не го сложи на държавна поръчка, те да ми платят, а не ти. А, защото го правя само инициативно. Аз не съм мълчен. Просто ми харесва. Айде, Горин. Айде. Аз ще мина и да насложа адресите. Добре бе, няма проблеми. Ява за малко. Аз ли? Ммм. Добре. Ева си кажем няколко приказки с теб далеч от хорските уши. С тебе не се познаваме много добре. Не се познаваме много добре, обаче нещата ще се променят, ще станем много добри приятели. Добре. Да, да. И ще станем много добри приятели поради две причини. Първо, знам, че в тебе има едни неща, дето не трябва да са в тебе. Така, и тези неща ще е хубаво да ги предадеш на консула. Така. И ще го направиш доброволно. Нали така? Така, да. Моля? Да, да, да. А защо там трябваше да разбирам от Данте, че тези неща са в теб? При положение, че идвахме и търсихме. Точно бях забравила за тях. Тоест нямаме проблем. Не. Благодаря за откровеността ти в замяна, няма да имаш проблеми с съда. Като новия съдя го заявявам. Добре. Разбрахме се. Айде. Айде. Респектирай старши ме. Аз много исках да респектирам, ама тя не се съпротивляваше. Аз исках да се съпротивлява. Само, абе, дам дай... да знаеш търсията. Кой ме търси? А, той е Себастиан, мишката и забрах на другата името. Аз съм ретар, трябваше да отида. Ай. Данте ще дойде. Ела с мен в общината. Че ле. Кажи им, че съм ле. Жоро Игнатов е виновен. Жоро Игнатов е виновен. Леле, колко съм тъп. Забравих си срещата в общината, да. Колко съм тъп. Ще излиза престиж скин за Юми. Да еба. Човек, средата на 22-я ден имах среща и забравих. Унесох се с табелите. Саш ми се разкаже играта. В общината, да. Леле. Станте, мори. Заслах. Не. Закъснях. Ай. Няма проблем. Аз се притесних за тебе. Ще изчакам в партийния дом. Добре. Себастиан. Аз сега забравя за какво идва. Народът се произнася. Да се съберем и да шепнем най-добре. Добре. Себ, чуваме ли се там? Чуваме се. Така. Народът се произнесе 55% за, 45% против да се махнат лазерите. И да се направят лазерите на обелиските да бъдат Regeneration плюс сила. Махайте ги. Себка, мисля, че само ти мога да ги направиш тия работи. Мисля, трябва да ги махнеш и да си изведе някаква статистика. Обаче не бива да са в ръцете на хората, защото ще се злоупотребява с тях. Ако може така, да. Идеалният вариант би бил да се разходиш по селата, да ги махнеш, да ги сложиш в една ракличка там, където са били и да не могат да се славят. Така няма да има недоволни. Та по въпроса за съда. Не слушам ли, аз нищо не знам. Аз наистина мисля, че е лоша идея Себ да продължава да бъде съдя. Народът гласува, след което направи преврат, не е хубаво това. Еми той адмирал днеска се отказа да е единствения кандидат, а пък аз не смятам и, че адмирал е добър кандидат за този пост. Аз по принцип го подкрепях, тъй като не исках да се занимавам. Но предвид обстоятелствата съм готов да поема поста. За мен би било чест. Ами добре, би това се го говорих тогава. Ако това ще стабилизира, но аз съм обещал на гражданите, т.е. аз знам, че ти си сериозен към отношенията си към Фелендор, но аз съм им обещал сериозна съдебна реформа и трябва да се вземем в ръце да намерим адекватен магистрат, който наистина ще подига някакви обвинения, защото по някакъв стойностен начин, а не просто отгоре-отгоре. Значи знам, че ще те заболи това, което ще кажа, но искам да... Миша е благородник, нали? Да, ако смяташ, че е компетентна. Да. Ти си човек, ти решаш. Искам магистратите ми да бъдат Сеп и Миши, защото и двамата са библиотекари. Ами, добре, това е твое решение. Ти е какво?
Какво? Той не е библиотекар, а той е извънземно. Ако ти, консул, си съгласен с това нещо, подпиши документите. И това е. Аз по принцип исках народа все пак да гласува за и против, но то предвид факта, че няма. Иначе трябва да стане без съдя. Само това мога да се направи. Трябва да се обяви. Ами ще го напиша на някакви документи. Ако народа има против, народа ще каже. Да, така е. Ай, ако трябва да сме честни, на последните избори, на които се е гласувал за съдия, народа избра мен. Да, по принцип да. Те искаха да те издигат, но аз бях разбрал от много хора, че не искаш въобще да се занимаваш. И то де-факто нямаше друг кандидат. И аз просто им казах, нека да видим, като се събудят всичките, които имат нещо общо да се принесат. Но те искаха те повечето хора. Даже доста бурно искаха да те кандидатираме. Някакъв начин. Аз за мен ще бъде чест да служа. Знаеш, по принцип, нямам да изгарам от желание да се върна активно в управата, но закона за мен е на първо място. Винаги съм се съобразявал с народа, ще предложи да го правя винаги. Чудесно, но имаме и доста закони да пишем. Така че, аз се радвам твоето подкрепа по някои въпроси. Виж сега, съдебната власт няма много общо с законодателната власт. Ролята на съдебната власт е да прилага законите и да ги тълкува, не да ги измисля. Да, да, разбирам. Исках да кажа, когато измисля даден закон, да го прочетеш. Да го съгласуваш. Да. Добре, разбира се. Дали е приложим. Бих ти дал своето мнение за това дали текст е добър, дали е твърде всеобхватен, дали е прекалено конкретен. Нали знаеш, идеалният закон трябва да бъде конкретен, но едновременно с това отворен за интерпретация. Ами, разбрахме се, ще издам документацията, ще го пусна, трябва да се направи. И след това започваме да работим. Разбрам, връщам се да работя по табелите. Да, Шунка днеска я обучих. Върно, аз не съм консултирал с теб, че мисля да я. Тя искаше да е. Тя беше много вярваща в това, че ти ще я избереш даже. Тя си чувствам мисля, се манипулиран. Чувствам се сякаш моите решения, не са мои решения. Така не станало. Да, не съм говорил с нея. Не знам. Тя измислила тя на самите закони. Зависимо за мите избори, каза, че искала да е магистрат и че народът е бил издигнал, пък точно никой не е издигнал. И че и ти си щял и Себастиан, ще ли да изберете нея, ако си стигнал и това. Не. Нямах такива планове. Чувствам се манипулирам в момента да взема това решение. Имам чувството, че не е мое решение, но добре. Радвам се, че превантивно сте обучили. Добре. Добре. Айде. Много ви благодаря за търпението. Закъснях половин ден. Унесох се с лампите. Няма, между другото, минете да видите лампите и кажете дали харесвате как стават. Чакай, лампите те по пътя. Табелите. А, табелите. Миша. Ай, Миши. Да. Като новоназначен съдя искам официално да те поканя да бъдеш мой магистрат заедно с себе. Ти ли си съдята? Честит. Да, ще приема. Казва се, за мен ще бъде чест да служа под вас, господин съдя. За мен ще бъде чест да служа под вас, господин съдя. И за мен. Заедно с Себастиан. Вас. До нови срещи. Аз мисля, че ще бъде Редстоун. А Себастиан, кой ще прави си? Мале, тук стана много красиво човек, много ми харесва. Оп! Това са новите указателни табели. Интересни са. Връзват се с зелените площи, светят в цветовете на Фелиндор и имат повече място за писане и са по-трудни за бутане. Защото някой си върже коня, отвори вратичката, падне табелата, го сърби мадо. Да, се редовно оправям точно тук. Булевард Фелиндор и някой се го насира. Еми, вече няма да има нужда. Ето виж, да, даже тук отзад пише. Това са отготвените лампи. Да. Каменичарски мост. А, супер. Дюк е някъде наоколо. Сигурен съм, че го търсиш. Да, как позна? Шесто чувство. Добре. Айде, приятна работа. Лека работа. Благодаря. Айде, Навка, виж какъв кон имам. Ливавкон, браво, трябва ти лива и дрехи. Харесваш ли табелите? Не, попиши си в другия месец сифаме Елено. А. И виж, даже и мостът е кръстен вече. Тега ти тъпотлин. Е, той е мост към Каменица. Всички го наричат мост към Каменица. Т.е. Каменичарски мост. Ей, ти так уау, е. Отгоре, ох. Страше бирарски. Не. Не искаш лопи? Мислих си го, не. Е, така го искам. Е, това е. Доволно. Показваш, имаш кеш. Ако ти трябва точно такива, знаеш откъде да купиш. Да, от Горин. Уважавам конкуренцията си. А що от Горин? Що са по-ефтини ли?
защото ми даде 200 за 100 фелина. Ехе. Лахо, усещам как просто в момента псуваш през зъби Горин на мисли. Не, аз съм направил поне 15 пъти по-наоборотът на Горин, така че да ме интересува дори. Казал си. Той разкара шунката отдавна. Той разкара шунката? Не, шунката разкара него. Аз питам да не би... Сигурно, да ви сигурно. Са се видяли да се напсували някъде, да знам. Ми преди малко го бих горе на общината, не знам дали още на общината. После, отиваме на купон. Никъде не отивате, никъде не отивате. Ей, Мара, време е да платиш найема за коня. Значи нуждая се, найемът... Не, ползвай си го вече, найемът ти ще бъде малко дърво. Добре. Благодаря, Лахо, жив и здрав. Колко и какво? Готови сме, Лахо ти плати найема. И мерси. Просто ти го връщам, между другото. Ела ти пошепне нещо на ушенце. Ай, че трябва да взем кеш. Лошо е да бъдеш симп. Хубаво е, хубаво да, е симп. Да си пимп. Много ясно. Кво плащаш данъка тогава? Да ти спеста времето, бе, Нафи. А, само чушката искаш да натопиш. Ужасен. Ужасен. Ей! Ужасен. Абе, лахо. Какъв ми склик направих. Нямаш ли това едно перце? Уф. Направих си хубавите дъски. Нищо, не са малко табелите. Не са малко табелите. Оно, ти ли ги именуваш, бе? Действам ги, да. И само ти решаваш как ще ги именуваш, така ли? Не бе, те си имат имена. А вече са решени ли? Е, то има табели от всекога, не си ли ги виждал? Аз мисля, че правиш много имена. Има ли начин да смениме някой булевард или улица? Името й. Зависи. Накрая си нещо на Борин Късокраки, прадядо му. На Борин Късокраки, той има общежитие на негово име. Аз съм това и моето общежитие, което съм го продал и най-вероятно ще смени името. Ай. Да, за това нещо друго. Можем. Моля го смислим. Ще го помислим. Ще го помислим, имам го предвид. Ако трябва нещо, вадим пари, подаръци. Не знам, зависи. Борин Късокраки, по принцип той диктатор си е малко. По-скоро Киара Кметска да кръстим нещо. Не. Значи, честно, ти история чел ли си, моите момче? Чел съм, може би съм леко радикализиран. Знаеш ли на коя улица се намираме? В момента не съм на улица Капитан Корал. Капитан Корал е древният архитект на град Кимера. Той е построил град Кимера. Град Кимера, който е бил опустошен от Борин Късокраки. Аз не съм много ясно, не съм явно запознат колкото тебе. Мога помогнеш. Искаш ли ти разкажа легендата за Борин Късокраки? Изненадан съм, че не я знаеш. Това е, защото имам висше образование. Давай, слушам. Значи, слушай, за Борин Късокраки е джудже. И очевидно, тогава, когато са били джуджета, са си били джуджета, защото ти си нормален ръст. Явно не съм. Аз съм 1,30 м. Да. Аре, не на мене ти е. Нема да минеш. Колкото мене си. Аз съм 1,75 м. Да. Тогава явно гените са били по-силни с годините, очевидно са се разтаковали, но Борин Късокраки е дългогодишният консул на Атланта и на Стораровци и на Таркан се нарича древната империя, така говорят. И в началото летописите обсъждат Борин Късокраки като един наистина щедър лидер. Обаче той прави един лъжовен маньовър спрямо своите съюзници и врагове, като обявява неутралитет. Обаче забогатява, докато е неутрален, продавайки оръжие на двете страни. И в един момент той решава да се ожени за Киара Кметска, да направи династичен брак. Да, прабаба ми. Да, която е консул на град Кимера. Обаче, всъщност всичко това е част от плана на Борин Късокраки да превземе Кимера. Обаче, имат един, той по-късно е осъден на смърт и са го дали на прасетата, един психопат тогава в Таркан, в империята, която обединява в себе си Стораровци, Кимера и Атланта. И този психопат се нарича Бели Бури. И Бели Бури е направил конспирация и е успял да залови и да убие Борин Късокраки. И оттам започва упадъка на Таркан.
Кимера е била опустошена, Атланта е била опустошена, Стораровци кулата е разрушена тогава и той е заловен и убит. Така че много противоречива историческа фигура е Борин Късокраки. Аз знам само, че е бил най-великият водител на света. Ти си ходил в твоето благородническо училище, нали? А, да. Еми, историята се пише от победителите, не знам какво ти кажа. И все пак, имам го предвид, имам го предвид. Подарът си винаги с коне да направи. Ще си помисля. Може да ми трябват оранжева боя и светещо мастило. Добре. Две турби от всяко. Асап. Може би викаш, нали? Може би. Може би да, имам го предвид. Бързай горе. Само повтори. Две турби какво? Оранжева боя и светещо мастило. Светещо, две турби от двете. Да. Добре. Тези тук вече са продават. Супер. Ако... Това е квадратурата? Шотка. Този е най-големия, 1200 и нещо. Тук има един по-малък. Другите са еднакви и трети. 1200 и нещо. Е този големия, да. Ма чакай, то реално... На 2 метра от пътя. Да, бе, ма то е... Това са зелени площи. Купувам го. Не с мене. С консула. Добре. Къде я напиш, че е резервиран? В смисъл, съвсем близо до пристанището, близо до залива. В смисъл, той реално си е на морето. Ето тук, виж, това е студентска да те питаме. Защото ти нали ми предложи едно нещо. Продължението на Калисто. Да, и аз си мисля... Да го центрираш и да бъде улица. Ето тук да е с две ленти. Да. Не, остави го да е малка улица. То няма нужда на там да е голям булевард. А не, защото идеята ми е, като продължим насам, т.е. той среща с този път от там и тук този път продължава. Така. И ще има друг път, който да е точно на входа на стадиона. Ето, той строи там. А ако продължи направо, няма ли да е по-лесно тук по тази улица? Да. Може, то ще има вход и там. Ще има два входа. Добре. И другото, което си мисля, ето тук да има още големи парцели. Защото земята се събира на картата, да не стои така празно. Аз мисля, че ще е хубаво тук цялата зона да се урегулира за високо строителство. Ама, не знам, то вече е мармалът всичко, така че се та. Добре, Данте, да те попитам, тук този път има ли как да отида до фермите? Ми, що не, те са падат точно отгоре. Значи, Данте, казвам ти го така. Ама трябва път, да се съобразим наклона. Слушай, значи един път с тебе пробвахме нещо. Не се получи, ще пробваме пак. Он е парцел големия. Нотариален акт на мое име. Къща са 4 конюшни. Получаваш не да рейд скрапа и другите неща, които искаш. Това е големия там. Да. Навка, видя ли, какво си купих, ме? Какво си купил, ахо? С бизнеса. Ето, стокмак, големио. Е, такво се говори за това. Е, тама го купих. Вау, еми сори, Данте. Ма чай, то урегулиран ли е? Има ли табела вече? Да, всичко е готово. Е, верно ли те изпреварих, ме? Тук ще има същия. Не, сета, не. Аз исках това, защото е до морето и до пристанището. Whatever, Данте. Чай да видя стадиона. Не, бе, лахо. Само ме къкваш, да ви. Ма то случайно става. Не очаквай, че повече мога да си говорим с теб. Пу! То, що те наплюе. Кво се хилиш, бе? Какво се хилиш, бе? Ауе, навка, не беше нарочно, бе, човек. Абе, знаеш, човек, вие нямате срам, бе. Вие сте пълни бухуци двамата, заклеям се. Ма знаеш, че те уважавам. Навка, има ми по-добра оферта. Слушам. У нея двата да ги съединим, искаш? Не. Става е по-голям. Аз се казвам кораб, исках това до пристанището. Да ти го продам за същите пари. Нямаш никакъв проблем и мен ми е все тая. Аз нямам намерение да го купувам. Това е въпроса, преба схемата. Аз откъде да знам, мое? Преба схемата, лахо. Дай, дай, дай. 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 Дай,